Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017. С любимата ми Михаела Филева, са винаги цветна, винаги прекрасна, винаги в настроение. Как се чувстваш, Миша, във Варна? Здравей, много съм добре. Наистина нямах търпение за този концерт. Снощи имахме леко премеждие с нашето кученце, загубихме го във Варна тази сутрин. Искам да ти кажа, хората във Варна са страхотни, извъннаха ми, че са я намерили. Велико е, сега ще се раздам на 200% за тия хора, защото наистина показах, че във Варна има много добри сърца. Не само във Варна, навсякъде има много добри сърца, особено щом твоето сърце е добро. Ти за сега винаги се раздаваш, даваш най-доброто от себе си, аз вярвам в кармата и то ти се връща. Дано да си права, наистина. Е, сега нямам търпение да изляза на тази сцена. Нещо, понеже не съм звезден репортер, освен че съм си водещ в The Voice, съм известен репортер. Заръча ли съм и да те питам, кой е най-секси на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017? Мъж или жена? Кажи и от двата пола. Е, за мъж е ясно. Също много, потвърди го, кажи кой е най-секси. Е, павката. Да кажем, че съм отговорила на въпросите. Да. Валя, най-секси на турнето павката. Е, кой да е? Ето го там. Да, аз виждам, че ти е вдъхновение още повече. Няма как. Той говори с Криско, няма да го притесняваш, чак да го викна, да го покажем в цялата му прелест, но ето, неговата дама е тук, показваме в цялата и прелест. Аз казвам, че и Айра е много секси по нашото турне. Да, супер е, когато е около мен е много добре. Пожелавам никога повече да не изчезва. Да, благодаря ти. Благодаря и аз ти от твое име и от мое име на всички хора, които са направили такъв глупав жест и са върнали кученца. С невероятните Кристиани Миядисъм, здравейте хора, как се чувствате, как сте? Уникално! Мияди е много стилна, виждате, че нарисуване на твоята дреха, страхотно! Абсолютно, мерси много! Крис, как си? Много зареден, много добре, много добре се чувствам просто. Няма как. Станахте част от нашия концерт Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour, от нашото турне 2017 във Варна. Качихте се на сцената и спяхте за хората, които вече са през сцената. Всички се зарадваха много да ви видят. Кажете, какво беше усещането и какво е усещането да сте част от нашото турне? Да съм първа. Път на дамите! Да, аз просто съм толкова щастлива. Наистина, чувствам се уникално, защото съм сред толкова много колеги, с които по принцип не се виждаме толкова често. На плажа е, във Варна е най-якия град, супер яки хора. Просто се заредих уникално и имах възможността да си изпея моето парче именно тук във Варна. Много съм щастлива. Просто Варна, вие сте ми на сърце. Я да видим дали емоционално ще ми минеш ти сега. Не, я трудно мога да я мина, но какво да кажа, беше супер много, много яко, много зареждащо. Аз също много харесвам Варна. Трябва да си призная. Ти си от Бургас? От Бургас съм, да. Няма такава връжда в Бургас-Варна. Не съм опознал града много, но ми харесва. Действително и беше супер яко. Аз съм много щастлив, че бях поканен. Вдъхновихте ли са нови ваши си проекти? Разбира се, как няма се вдъхновиш. Просто само като погледна тая тълпа, толкова е красиво, ако застанеш там и погледнеш насреща, уникално е. Всички са толкова усмихнати, зареждащи. За нас е голяма чест, наистина. Много сме щастливи да сме тук. Готвите ли нещо за бъдеще, някакви нови проекти? Ами готвим, но аз мисля да го запазя в тайна. Самостоятелен ли ще бъде проектът ти? Самостоятелен, да. Добре, чакаме го с нетърпение. Мияди, ти подготвила ли си нещо самостоятелно с други изпълнители? Аз съм подготвила няколко неща, но съм малко суеверна. Както за първото, така и за тези следващите не мисля да говоря. Аз съм човек на действията. След като действаш, ще дойдеш да ни разказваш. Ще видите, да. Добре, после ще говорим. Много ви благодаря. Мерси, ние. Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017.